Ще говорим за периодичните проблеми с изкупните цени на агропродуктите в България. На пряката линия е Николай Вълканов от фондация Интелиагро. Добър вечер, господин Вълканов. Последният такъв случай, винаги казвам по традиция, беше с протеста на хората, които произвеждат череша. Обаче, вие давате едни много-много интересни данни, които показват, че има такова свръхпроизводство на череши в България, което се увеличава в последните години, че то съвсем естествено натиска цените надолу и се стига до тях. Дайте данни и какво освен увеличаването на площите и качеството има значение в цялата тази история? Абсолютно верно. За последните над 10 години България не е произвеждала толкова череши, колкото произвежда до сега. Данните са за 50 000 тона през изминалата година. Тази година вероятно ги надхвърляме, тъй като всяка година в плододаване влизат между 5 и 8 000 декара нови насъждения. Според наши оценки 8 000 декара са влезли в плододаване само през тази година. И при един пазар на прясната консумация от около 7 000 тона и един пазар за преработка от порядъка на 25-30 000 тона, то е повече от ясно, че нашите производители трябва да се ориентират към износ. Нещо, което обаче не се случва и в голяма степен това се дължи както на качество на произведената продукция, така и наред други проблеми в сектора, които много път сме дискутирали. Те са свързани както с начина на инвестиции, екстензивни насъждения, така и с сортовия състав, така и с нежеланието на производителите да работят заедно, да планират заедно количества, да търгуват заедно. Ще стигнем заедно до това, господин Вълканов. Само да кажете, какъв е проблема с качеството? Защото винаги се говори каква е изкупната цена, колко струва килограм, но явно, че не може да се сложи всичко под общ знаменател. Разбира се, че не може, той не трябва, самия пазар не го прави. Както вече казахме, има три канала, в които се реализират българските череши. Най-големият, над две трети от пазара, е за преработка. Там се търси малък калибър, т.е. дребен плод, който основно отива за коктейлни череши, за бомбони и така нататък. Пресният пазар в България има други характеристики. Търсят се по-едър череши, определени сортове, които страната ни е известна с тях, Пинк, Ван и така нататък. И вече за износ условията са съвършено различни. Там се търси много едра череша, еднородна партида, еднородно оцветяване, заготовка, охлаждане, калибриране. Все неща, които изискват големи инвестиции, големи обеми. За да се реализира успешен износ, имаме нужда от много сериозни партиди еднородна продукция, които да бъдат заготвени по определен начин. Производителите, от чието градини излизат тия череши, да бъдат сертифицирани по определени международни стандарти, като абсолютен минимум е Global Gap и ред други. Тъй, че просто ние имаме една производствена характеристика, която, за съжаление, е твърде близо до преработвателната промишленост, а не тази за прясна консумация. Добре, а в крайна сметка производителите губят ли? Защото за това става въпрос. За цените, изкупните цени. Има и евросубсидии. Да, разбира се. Ами най-важният въпрос тук е на каква цена се продава, естествено, но в крайна сметка какви са и разходите. Простата аритметика показва, че с подпомагането на земеделските производители и за зимни пръскания, и обвързано плащане на килограм продукция, и плащане на площ, и отстъпен акциз за горивата, т.е. като се калкулират всички видове подпомагане, в общи линии на земеделеца му остава да плати брането през кампанията и разликата между цената на реализация и брането в общи линии формира доходността от единица площ. Иначе казано, колкото по-добре се е справил изначално със своята инвестиция, но и с отглеждането, разбира се, на продукцията, един производител, толкова по-голяма печалба има. И в случая, когато говорим дори за бране от 40 стотинки на килограм, то е ясно, че производителя е на печалба. Въпросът е дали тази печалба е достатъчна на фона на инвестицията, която е направила, и на фона, разбира се, все пак на това, че череща е продукт с по-висока добавена стойност и така нататък. Но пак подчертавам,
Голямата зависима тук е как ние гледаме черешите и за какъв пазар ги подготвяме. Ако продължаваме да неглижираме по този начин голяма част от производството, то е ясно, че няма къде друго да отиде, освен за преработка. Но самия пазар за преработка също си има своя капацитет, така че една голяма част от набраните череши напълно е възможно да останат и нереализирани. Проблемът с, как да кажа, с обединението на усилията на производителите на череши и изобщо на земеделците остава голям, защото при тези протести, които зрителите познават с изливането на розов цвят или на череши на пътища, общо взето се иска намеса на държавата. Мисля, че земеделският министър или неговия заместник преди няколко дни каза, ние не можем да влияем на пазара. Остава именно това, за което вие казахте. Обединение по сектори. Разбира се, това е едното много важно нещо, но когато говорим за ролята на държавата, аз не я виждам толкова в регулиране на пазара или в някакви конкретни законодателни мерки, които да регулират било то череш производство или розо производство. Проблема в нашото земеделие от 10 години насам е един и същ. Раздаваните субсидии, без значение за кой сектор става въпрос, стимулират напълно случайни хора да навлизат в този сектор. Правят се инвестиции на сляпо, с недостатъчна подготовка, които в крайна сметка бълват все повече и повече продукция, която в някакъв момент наводнява пазара и се стига до намаляване на изкупната цена. Много подобно, много подобна беше ситуацията и с розите. И докато ние не поставим някаква по-целенасочна политика на подпомагане, ако щете дори, или изобщо премахнем подпомагането, разбира се, това трябва да се случи в рамките на целия Европейски съюз, този проблем ще продължава да виси и постепенно ще се измества. Днес ще бъдат череши и рози, утре ще бъде лавандула, други ден ще бъдат някакви други земеделски култури, примерно доматите или краставиците. Така че това е нещо, върху което трябва малко по-сериозно да се замисляме. Но по-сериозно трябва да се замислят и хората, които в крайна сметка са в този бизнес, защото когато говорим за това, че нашия вътрешен пазар е много малък, много тесен, малки количества сравнително могат да бъдат реализирани през него и очевидно трябва да мислим за износ, то цялото бизнес начинание на една нова градина трябва да бъде насочено вече към износ, т.е. към критериите, на които трябва да отговаря продукцията, така че да стигна до експортния пазар и да се реализира на по-високи цени. Това обаче не може да бъде въпрос само на единични усилия. Защо? Защото искайки да излезем на един голям платежоспособен пазар, ние имаме нужда от обем. А един самичък производител трудно може да направи такъв обем. Ето за това продължаваме да обясняваме колко е важно всъщност производителите сами да осъзнаят необходимостта от това както да планират заедно инвестициите си, така да планират заедно и реализацията и заготовката, нали, след прибиране на продукцията. Тоест цялата верига, от която зависи това, примерно който да било потребител, отивайки накрая в супермаркета, да види една наистина хубава, добре представена стока, която има дълъг живот на рафта, а не просто да е набрана от полето и след това да се чудим какво да правим и свързваме. Ключова дума – конкурентоспособност. Николай Балканов от фондация Интелиагро.